Благодаря ти, Татко, за Твоята любов и за Твоята милост, Господи, която показва всеки ден към нас. Боже, благодаря ти за Твоята огромна милост, която, Господи, всяка сутрин протягаш ръката си и ние живееме. Благодаря ти за този прекрасен ден, който си го създал за мен и за всички останали хора. Боже, аз те моля, както слънцето сияе и пръска своите слънчеви лъчи, Боже, така Твоята ръка да осияе лицата ни и Твоята слава, Господе, да промени живота ни. Господе, разчупвам всяко едно проклятие в Твоето славно име. Затова, Боже, казвам в името на Исус да бъде, Боже, Твоята воля, както на небето, така и на земята. Благодаря ти, всемогъщи Царю на Вселената. Амин.